какво четете? За Ада. И какво има в Ада? А ти за какво четеш? Ами за рая. После мога да ме питаш за какво чета. В Ада какво има, ще ти обясня. Чакай малко да го чета. И какво пише за Ада? Ами за Ада пише, че всички там отиват. Господ там карал храна, музика, кюфтета, защото много хора имало там. В рая нямало. Ами така е. Ада имало хора и музика, кюфтета, такива работи, казал Господ, че карал там. Чук, я връзка уши си. Ева. Какво пише в рая, бе? Ами в рая пише, че Господ, който не ги харесва, не ги вкарал в рая. Само на Божите влизат в рая. А може ли да ми кажеш колко души има в рая? Ами списъка тук казва, че над милиарди има, но никой не виждам. То сигурно има 3 души, Господ, зато не отиват там, бе. За 3 души музика ли да кара? Като са всички в Ада. Така е. В Ада има ли музика? А ти питаш ли ме за кой отиват в Ада? За какво отиват? Ами всеки втори станал дявол. Всяка трета жена става курва. Така е, така е. Така е. А ти от кой край си, бе? Аз съм от село Пампурово. Аз съм от Киряково. Там селяни сме си. На 2 ръце разстояние. Ти на латински ли четеш? Не, на арабски. А ти? Аз на латински. Бива. Ще стане това. А на колко години си, бе? Ами днеска завърх 45. Ти си остарял, бе. А ти на колко си? На 48. Ти си подмладил вече, бе. Ти си по-дурна. Ти за друго не може да четеш, само за рая ли четеш? Ами, тук само за рая ми дадоха книга. Рая няма. Ти няма ли за какво друго да четеш там? Всички са в Ада, какво направиш? И аз в рая, така е. Ще четеш ли? Аз ви казвам, четете за рая, за да може да отивате в рая. Не. Слушайте, дами зрители. Четете книгата за рая. Allah ileriden siz geriden. Да е. Аз чета за Ада, защото всичките новини са там. Кой какво е направил, кой къде е отишъл, кой във Фейсбука, кой в... не знам си къде. И това е всичко от нас, от двамата брата Кирил и Методий. Другите вести ще слушате до година 2013. Чао, всичко с Богом, най-хубаво. Ама четете книгата за рая, не за Ада. Айде! Кабачи.